Честита Нова година, скъпи приятели! Първите часове на 2019 година ме завариха в работен момент в Велинград, в един от най-хубавите хотели в центъра на града, където прикарахме една незабравима вечер с танцовата формация и гостите, които бяха от цяла България и се веселиха, бяха, играха заедно с нас, чак до сутринта. Цела Сърбия съм прошета, като тебе, мома, не найдо. Земи огин, запали ме, направи ме пепел, да не можам да гледам. Можам да гледам по тебе. 2018 беше една хубава, успешна година. За мен е във всякакъв план. Много концерти, много срещи с моите почитатели. За един изпълнител това е много важно. И направих, между другото, направих много песни през тази 2018 година. Нови, които моите почитатели не са ги слушали, защото нямам пък възможност да направим, да ги снимаме. Но се надявам през тази година да направим и това нещо. Не ни стигна времето, така да се каже. Но пък наистина имаме много песни. И една от запомнящите участия за мен е, когато бях на гости в Австрия, на нашите сънародници в Виена, там бяха такива една група за фолклорни танци, която честваше 15 годишен юбилей и се бяха събрали от цяла Европа. Танцори, ама то беше красота. Аз може би съм го казвал, но това чувство, което изпитва един изпълнител извън България, е съвсем различно от това, което е тук. Аз така съм емоционален човек и когато те ме помолиха на сцената да изпеем всички заедно Хубава си моя горо, настръхнах, когато и малко и голямо на сцената бяха много хора и цялата зала пееше и си казвам какво нещо е българския фолклор, когато си навън, като че ли още по-силно усещаш неговата сила. През месец октомври бях поканен на един концерт на една от най-добрите групи в Македония, група Юпитер на Горан и Ленче Кукич. Бяха поканени по един представител от всички балкански страни, така че аз бях от България, за което се радвам, че са оценили така моите възможности. И да ви кажа, че всичко беше наживо, се пееше на сцената. Аз изпях една песен така с Ленче Кукич дует, защото беше в Струмица и наистина една от емблематичните песни, Проклет да биде с реки да не видя, нали? В Струмица на улица, публиката ни прие много топло, радушно, пееше с нас. И концерта беше така снимано телевизионно. Отзивите след това бяха много добри. Имаше
така изпълнители от македонски изпълнители, които пеят в моя стил песни. Перо Христов и Горан Алачки, с които се запознах сега вече на живо. И ме направи впечатление, че тези музиканти и изпълнители, аз се съмнявах, но се оказа, че знаят и моя репертуар, знаят ми песните. И като засвириме след това, след концерта, като така седаме да си пинеме, стана все едно сме живели през годините, все едно сме се познавали. Годината за мен винаги започва с тези от най-хубавите празници. За мен е най-хубавият празник, нали, е Иванов ден, защото по обясними причини всеки може да не знае кой ми е рожден ден, но знае кой ми е имен ден. Така че този ден е наистина натоварен от сутринта до вечерта. Телефоните, поздрави, благопожелания и започвам позитивно годината. Бираме се така да празнуваме с песни и танци и си пожелаваме, както всички казваме, новата година да е хубава, успешна, с приятели добри. От не ядеш, от не пиеш, имам 12 албума, изпял съм много песни. Имам желанието и възможностите да правя още много песни, защото в главата ми ври от музика. Но така искам да кажа за моите почитатели, да издам една така лека тайна, така да го кажа. Тази година, 2019 година, се навършват 40 години от моята творческа дейност. Един немалък път, имам много творчество, много безсънни нощи, но за сметка на това щастливи мигове и преживявания с песните. Така ми е да направя една хубава изненада за моите почитатели. Няма да казвам сега какво и
как, но да сме живи и здрави само. Обещавам на всички положителни емоции с това, което предстои да направим, което съм замислил, дано да е всичко нормално, да видят моите почитатели една така, друга страна от моите преживявания и моя характер. Надявам се да бъде всичко добре и когато дойде времето, ще го направим, ще видят. Това ще е една хубава емоция за всички мои почитатели. Знаем се той отдавна, заедно сме от кога. С теб деляхме все по-равно, всяка радост и беда. Най-добрия ми приятел, ти за мен си на света. И да падна в дън земята, ще ми подадеш ръка. 100 пъти по 100 жив и здрав да си, 100 пъти по 100 да сме приятели, 100 пъти по 100 в добро и зло, че приятел в нужда се познава. 100 пъти по 100 жив и здрав да си, 100 пъти по 100 да сме приятели, 100 пъти по 100 в добро и зло, случва се жена изневерява, а приятеля до гроб остава.